Здравейте, бойци! Днеска ни очаква епизод за гардероб. Така че направо да... Ти добре ли си, бе? Какво правиш вътре, бе? Това нормално ли е според теб? Ти тук ли спиш? Добре, няма време да се разправяме за такива глупости. Виж, че ни чака доста дървесина да правим. Но освен това имаме няколко апдейта от миналия епизод. Като този стол, който вече удобно ме разполага да работя над работния плод, който между другото вече е покрит с този стоманен лист, който предпазва работния плод и дава възможност да използваме магнитни чинийки, тарелки и всичко, което ни потрябва за работа. Сега да започваме работа по шкафа. Като този прекрасен стол, който най-накрая ми позволява да работя, и отзад има шивани от цевра. Добре, нека да започнем с страниците. О, Иля ще има да режеш тук бая. Иля, чу ли го? По принцип не. Добре. Винтоверт. Чудесно! По принцип не. Трябва ми трета ръка. Три пъти режи, един път не режи. Идеално! Време за тия ръвчета. Как се износи от този бит? И последния рафт. Не е лесна работа. Добре, остава само да го застопорим към буса и този шкаф няма да използва само функцията да складира и части и инструменти. Ще върши много важна задача, когато има някоя реплика на работната маса и има нужда от някоя част, която изисква време за доставка или нещо се обърква и трябва да се отложи някъде. Е идеалното място, където да складира целият работен плод, докато някоя по-важна реплика идва на масата. Така че това ново попълнение със сигурност ще влезе в употреба. Готови сме с този. Взето сме готови за работа. Сега става само логистичният проблем, че офиса се движи. И инструментите ще се търкалят наляво-надясно. Трябва да измислим начин как да ги застопорим и да си стоят на място дори в движение. Ползвам нещо, което вече го има в буса. Това е тази мека плата ето тук. Искам да я пренеса и тук. С помощта на велкро това може да държи абсолютно всичко. Така че ще използваме тази дъска да облепим и тази страна от работилницата. Облепяме го с велкро и това ни действа като държач на инструменти. Получих този плат, който действа идеално.
Остава само да го залепим. Трябва се да не използвам твърде много, така че да не пропусна през материала, тъй като е доста порест. Воля! Cinema. Добре. Трябва да сложим нещо отгоре, да го притиска, да изсъхне и ще се видим в следващия епизод.